вдъхновява и открива пред тях нови хоризонти. Даниела Костадинова, Радио Бургас. Даниела Кръстева, която е социален директор на малките къщи за бебета и малки деца, които са изоставени или чието семейство в момента изпитват трудности и не могат да се грижат за тях. Малките къщи към фондация Надежда за малките. Познава добре историята на изоставането. Даниела сега е наш събеседник. Здравейте, Дани. Здравейте. Какви мисли провокира във вас историята на Георги? Вие имахте възможност да го чуете. Да, точно това мислиш. Как сега се отпренастроя на тази светла и сигурна вълна на правна